Здравейте, хора! Днес ще снимам на Skywars. Ще видим дали ще си мина предишния рекорд. Опа. Левче. Келечо. Аз много не говоря на Skywars, защото ме е страх да не се прави. О, след колко години чакане стигнах до тук. О, но! Но! О, Донатче, обичам те. Ей! No, yes. No. О, имам куче. Добро куче. Царевичка. Искам царевичка. Дай ми. На косъм бях. Сега, какво може да си купя? Една стотинка не ми достига. Няма ще имам. Това то струваше 150. О, нека. О, вече съм без проблеми. Опа, опа. Коти. Пак не го минах. Ето го. 1874. О, всичко. Да си купа ли такова. Имам 41 стотинки. Ще си купа извънземното. Йо! Пише йо на него. Йо, братачка. Йо, мъртачка. О, имам. Най-накрая си имам. Адле, кемфай. Мърфка. О, какво това? Ей, мърфка. Не. Тук мога да намерим онова извънземно дете купих. То тук в космоса се намира. Той има май едно ново ниво има май. Имаше.
Няма ли да умина най-накрая след... Като не снимах клип, пробвах 1 час тук стоя и не мога да си мина рекорда. Искам го на 1000 нещо, ама едва ли ще стане възможно. Не съм много добър на това. Аз мисля да приключвам с този клип. Да ви харесва и се съм да умра. Да умирай. Не! Умри. Хора. Не умрях ли? И чао!